Завръщаме се отново, за да проследим финалът при дамите в категория 80 кг. Горяшкова. Да. Горяшкова. Мария е отново на финал. Виждаме Беларус. Българка на финал. Очакваме с нетърпение да видим българското участие. Една много класна състезателка, Мария Оряшкова. От край време си е шампионка. Познава се добре с съперничката си. Ще видим една много хубава среща. Сравнително. Копчиха се веднага. Знаят си играта. Играли се. Both into a tight grip. Over the collar. Многократна медалистка е Оряшкова, най-добрата ни състезателка по самбо и по джудо. Никой няма толкова. Ето раута за раута с техника с ръце или има се точка. Много добър метод за минаване в партерето в самбото с получаване на съответен брой точки. Не може да я вдигне хубаво. Тук трябва да работи с цяло тяло. Плавно с корема си така да я вдигне. Проба. Overcome that length, that long arms by Shemeshenko. Shemeshenko helping that a little bit with a pulling that right hand arm of hers in tight. A lot more power in these women than some of the women we've seen earlier. Многократна шампионка е Мария Оряшкова. Little foot sweep attempt by Shemeshenko. Actually, almost caught Oryashkova. Regained her feet. So Bogu без успех. Using a foot sweeps again. Shemeshenko try and get some action, some movement to a position where she can get an actual throw or take. Много класна състезателка е Мария, тя има си стратегия срещу игри, тя е треньорка. Don't really gain an advantage. They're by the edge of the mat space. Просто удоволствие човек да я гледа. See if толкова години вече пише история на типиха в самбото. Tries to get Shemeshenko to go out of bounds, but she didn't so far. Държат се и двете състезателки. Опит за работа на планетката и питва да мине за ключ. Пробва. Оряшенова on top of her. Преценила съдята, че either of our competitors and the referee rightfully brings them back to the mat, stands them up. 1-0 Bulgarian athlete over the Belarusian athlete so far. Половината от времето мина, за сега водим с една точка. Оряшкова. Тук много ясно се вижда въпросната борба за захват. Вента тя си има така своя тактика, блокира едната ръка с така нарече едностранен захват и оттам тръгва да работи. Оряшкова was lucky to drop to her knees instead of her belly and no point was awarded. Still 1-0 Оряшкова. Трябва може би да е малко по-активна, за да може да запази точката си, евентуално да добави към актива си още. Но пак казвам, зрява състезателка с много опит. Убеден съм, че отново. Минута е 40, остава до края. Изляза в същата техника. Това е работа за нея, адаптивност, което е добре. Докато противничката я опитва само с подсечки, тя пробва по-сериозни техники, което определено е забелязано от съдиите.
athletes working here again in tight. Double sleeves there for Uryashkova. Minute ima do kraja, ima oko poveće. Working toward the edge of the mat space here. The edge of the competition space. Little секунди, малко повече от 30 секунди остават. С една точка води Мария Оряшкова. Малко трябва просто да няма да сега предупреждение, поне аз не видях за пасивност такива работи, може би тактиката ще успее, както винаги. Само не трябва да излиза. Обикновено казваме да играе с гръб към центъра, което значи, че няма да излезе. Подсечки, работи. 3 секунди остават. Успя. Може би ще имаме златен медал за България. Мария Оряшкова. Отново шампионка. Отново шампионка в категория 80 кг. България и ще чуем българския химн на световното първенство по самбо тази година в Нови Сад, Сърбия. Много вълнуващ момент. Можем само да сме горди за пореден път с българското участие. Невероятна е Мария Оряшкова. Виждаме тук колко е щастлива, изключително емоционална. Адмирации. Много години. Ето това е техниката, която е донесе точката. Вижте самото дигане и превъртане. Ако беше малко по-дълго крака е съперничката и за това опря крака, иначе щеше да има много повече точки. Аз пак казвам, дълги години вече шества натепиха и побеждава. Нямаме търпение да видим награждаването. Излизат сега следващата категория, мъже. Категория 100 кг. Изключително спорвана ще бъде тази среща. Русия и Беларус, не сме изненадани. 100 кг. Мога само да си представя тежестта от удар от 100 кг. Тук са още спортно самбо и ще видим една добра игра. Ръстови състезатели. Ръснака е по-висок, ще пробва. Може би техники на сичане, външни изкусявания, припречващи върнения. Колко е важна преднината в ръста тук? Има значение, защото някои техники са на хвърляне с много пригодни за такива високи състезатели. Но пък има и такива, които са за по-низки съответно. Тук е пак въпрос на това до каква степен е подготвен самия състезател и неговата адаптивност към опонентите. Един класен състезател би трябвало да има начини на игра срещу определен тип, срещу друг тип, висок, нисък, среден, с ляв захват, с десен захват, накосан, да, тази точка. Going in for a little takedown, got a one point out of it, and both athletes scrambling hard on the ground, going for an advantage, and no advantage obtained. Kazushinak got the one point. Не можа да го завърти хубаво, ако беше, ще има повече точки. Kazushinak now 1-0 over Mahalan.
Big men were scrambling pretty well on the mat. For the BMB, the big guys. Not the biggest, but the second biggest. Oh, it took a малко по-бавна играта заради по-голямата тежест на състезателите и да се вижда много, много добре вече красотата на самбото. Всяка една техника се забелязва повече, докато малките категории са по-бързи. Отново точка може би ще има тук. Така наречената ревер крак. Да. Ревер крак или тръгва, хваща единия крак и натиска с ръката, която държи ревера. Добре, добре е конструирал играта си. Състезателя на Беларус. До тук успява. Двете минути са негови, които изтекоха. Както бяхме свидетели вчера, нищо не значи. Zusniak back toward the edge of the mat space again. Let's see if Mikhailin tries to use that. Има предимство, може да си позволи да губи. Zusniak circling, smart, getting his butt off the edge of the mat. Избягва захват. See what Mikhailin does here if he дори да получи предупреждение. For an outright takedown or uses that. Има някакъв актив. Въпросът е да пази точките си, да губи време и евентуално да работи за увеличаване на актива си от точки. Още една точка. Бавно, но си работи. Три точки от тук. Методична работа от страна на беларуския състезател. Stalemated and the referee bringing them back to their feet. Right now Kazushniak from Belarus has 3. Mihailin from Russia has 0. Less than 2 minutes, but still plenty of time for Mihailin to try and overcome the 3 and Kazushniak obviously will. Всяка секунда е ценна за него. Stop that and maybe add 3 точки на срещу nice activity by these big men. Double sleeves used there to nullify. Бърза да хвани крака, да може да блокира takedown attempt by Kazushniak. Да възпрепятства работата в партия, за да не мине изцяло за гърба, защото там вече губи контрол. Затова в момента, в който го свалят в партия, гледа да хване поне единия крак и да остане с глава към съперника си. Вече може би ще получи предупреждение. As he has the lead. Трябва да е по-активен. Следващото ще бъде точка за опонента му. Той ще прецени дали да рискува. Питва така нареченото кълбо. Това е с крак да легне и да го да прекара противника си на себе си, да го хвърля зад главата си. Има интерес състезателя на Беларус да спечели още време. С три точки води пред Руснака. Всъщност това ще му е на него тук нататък. Ефективни работа, че работи за захват, всъщност че го чака. Руснака не се отказва до последно. Не, съдите не са тук черешни, те работят. Да знаят за какво става въпрос. Но времето си тече. Дори точка да му дадат, нищо не губи толкова. Актива му е голям. Няма толкова време да
да печели активност. Руснака по-скоро трябва да заложи на някое хвърляне. Трябва всичко да даде от себе си. 10 секунди тук вече просто без значение какво ще се случи. Тук дори без захват. Въпросът беше да направи нещо. Ето, печели и тая точка. Това е... Няма какво да се случи. Каквото и да стане, да направя се. Ето, победа за Беларус и златен медал. Много от срещите вече са така. Както и на... Как се тълкува? Това беше следващия ми въпрос. Как се тълкува тук тази игра? Стратегически печели са точка. Най-ясно се видя при Мария. Една точка, как успя да си я запази, въпреки че я направи точно в началото на срещата. До края на срещата тя си беше... пазеше си активността. Нали? Беше си активна... опитваше се опонентката и да я изкара от очертанията на игралната площ, не успя. Въпреки всичко, тя си запази тая заветна точка, което е, вече си говорим тук за една стратегия, за едно майсторство. След толкова години е съвсем нормално. И го виждаме навсякъде вече почти. Предстои сега кулминацията в втория ден от финалите на световното първенство. Излизат състезателите в категория плюс 100 кг. Русия и Украина. Виждаме. За голямо зрелище сме подготвени. Тежки състезатели. Ще видим най-вероятно всичко в бойното самбо. От удари с ръце и крака, предимно хвърления ще има най-вероятно, казвам. Тук всеки един пропуснат удар значи много. В главата говорим. Тежки са ударите им. В главата мускули няма. Работи руснака с ръце. Pressing forward is Madovsky from Russia. Добри боксови умения показва. All a nice uppercut and hook. Crisper boxing from Madovsky. Tanoin throwing a big overhand right, but more winging. Търси украинеца захват. Интересно, руснака. Оп, това е много хубаво. Чакваме да видим точките. Един път, може би удар има с удар и хвана и крака му. Четири точки. Съдия е Нетов. Иван Нетов е най... Виждаме сега повторението. Добрите съди тук по самбо. С удар, хвана му крака и с удар го събори. Беда. 8 точки. Така, тук е хвърляне и той остава прав. Това, което говорихме. Хвърлянето беше и с удар. Нещо така за мен е уникално. Ще видим, може би, повторението. Това е голямо брат. Ето страхотна работа. Хваща крака и удря същевременно. Удар, ето. И остава прав. Значи имаме хвърляне с удар, при което той остава прав. Оставането прав на състезателя, който е изпълнил техниката, е признак за доминация. Т.е. той оттам нататък има пълен контрол над противника си, което кара правилника да отсъди пълна победа. Ето го повторението при дамите. Хвърлянето на Мария, да. Работа с ръце. Невероятно хвърляне на Мария Оряшкова и златен медал за България. Много професионална игра. Да, тя е изключително ниво. Много трудно би дала възможност. Почти е изключено.
някакъв късмет трябва да има тя, за да спечели срещу Мария. Много годините на състезателните години, те си казват, тя на Тепиха се чувства като... Това беше много добра работа за опонентката и ако беше завъртяла с ръце и не беше контрирала толкова добре Мария, може би щеше да има точки за... Невероятен момент за всички нас българи, които можем да наблюдаваме сред най-класните състезатели в света. Българка, българския химн в Нови Сад, Сърбия, на тази годишното световно първенство. Очакван беше от нея. Радвам се, защото добре се познаваме с нея и моите поздравления. Трудна е категорията, в която тя играе, но тя е най-голямото име там. Ето я Мария. Изключителен момент. За нея много аплодисменти има за всички нас. Виждате, маската ѝ е много интересна, заложила е на българското. Едни фолклорни мотиви, като чуем химна. Вероятно, Мария. Силен момент за всички българи. Да, най-хубавия до тук. Най-сладкия момент. Радвам се, че станахме така съпричастни с поредния ѝ успех. Още много такива си пожелаваме ние. До година. Още български състезатели. И защо не още български медали. Въпреки трудностите в спорта и въпреки трудната година, се надяваме това да не се отрази. Да сме здрави, ще преодолеем всяка трудност, както сме го правили винаги. Излизат сега за награждаване мъжете в категория 100 кг. Французин на трето място.
също не е малък процент златни медалисти от Беларус виждаме в тези два дни. Да. Кима вече го разпознаваме без... Сега виждаме повторението от бойното самбо. Много красива среща. Категория 100 плюс килограма. Мога да кажа, че тук рядко изпълнение. Крака, удар, изпълнение на техника, хвърляне с удар. Не се вижда често това. Определено мога да кажа. Абсолютната кулминация беше това на тази вечер. Запомняща се вечер. Върнете внимание, какви здрави състезатели са. Нямат... Това са плюс 100. Всички са над 100 кг. Ще е камерунеца. Колко добра физика. Както и всички останали, разбира се. Втория камерунец. Виждаме на столата, на столичката. Не така вчера имаше един... Втори камерунец. Точно така. Камерунецът вчера много добра игра беше показа. Шампион, да. Той показа буквално, че с големи познания в бокса и кикбокса успя да държи на разстояние противника си от Беларус, мисля, че беше. Русия заключва тази вечер. Последният медал за руснака. Средният златен медал. Наистина блестящо изпълнение. Просто оформени вечерта, както трябва с... Невероятна вечер наблюдавахме, уважаеми зрители. Утре бъдете с нас точно от 20 часа, когато ще наблюдаваме третия ден от финалните схватки. България тази вечер си тръгва с златен медал за Мария Оряшкова. Поклатиме руснака. След тая кратка игра той просто е сигурен в победата си. Съвсем за него е нормално, съдейки по държането на стълбичката. За нас беше удоволствие, уважаеми зрители. Професионалният коментар беше от Владимир Великов. Бъдете с нас утре, точно в 20 часа.